В студените девствени води на Антарктическия океан живеят миниатюрни създания – антарктически крил. Крилът е богат на омега-3 фосфолипиди, които са естествен източник на антиоксиданта астаксантин. Маслото от антарктически крил е най-чистият източник в света на омега-3 масни киселини. Крилът е в огромно изобилие около целия континент Антарктида. Количеството на биомасата на крила надвишава 2 пъти биомасата на цялата човешка популация. Традиционният добив с използване на тралове е неподходящ, защото крилът бързо се саморазрушава при такъв стрес. За да подсигурим най-добрия възможен продукт за нашите клиенти, ние от TENS работим съвместно с Aker BioMarine, световен лидер в добива и обработката на крил. Компанията Aker BioMarine е разработила и патентовала нова технология за добив, наречена Aker екодобив на крил. Мрежата на трала остава потопена под вода по време на целия добив. Към нея е прикрепен конвейерен мъркуч, през който тече стабилна и постоянна струя вода. Чрез тази струя директно на кораба пристига свеж и жив крил. Тази успешна технология също така предпазва нарушаването на естествения ритъм на живот на останалите видове. Aker BioMarine работи в тясно сътрудничество с Световния фонд за дивата природа в Норвегия, за да подсигури устойчив мениджмънт на антарктическите ресурси. Нина Джонсън, директор по запазване на видовете в Световния фонд за дивата природа, казва: Ние работим в тясно сътрудничество с Aker BioMarine, за да гарантираме устойчивия добив на крил в Южното полукълбо. Те са коректен партньор, прилагащ всички мерки за защита на дивия живот и допринасящ изключително много за научните изследвания. Компанията Aker BioMarine е наградена с сертификата на Съвета за морско стопанисване за устойчив добив на морски продукти и приноса й за опазване на околната среда и научните изследвания. Нина Джонсън: Световният фонд за дивата природа е горд да си партнира с Aker BioMarine. Ние вярваме, че нашето сътрудничество ще допринесе за увеличаване на постиженията ни в съхраняването на дивата природа в Южното полукълбо. При сложен процес на борда на корабите на Aker BioMarine, крилът се превръща в изключително ценни продукти. Целият улов се използва като нищо не се изхвърля. Омега-3 маслото от крил на TENS е един от продуктите. Той е единственият, който гарантира 100% проследяване на източника на капсулите. Aker BioMarine може да проследи къде точно е бил добит крилът за всяка опаковка масло от крил. Aker BioMarine има сериозна научна програма. Проучванията доказват предимствата на омега-3 фосфолипидите, защитени от мощния антиоксидант астаксантин. Клинични изследвания документално потвърждават ползите и качествата на маслото от крил на TENS. Омега-3 фосфолипидите се разтварят естествено във вода. Омега-3 триглицеридите в рибеното масло не се разтварят във вода. Когато се приема омега-3 масло от крил, то се разтваря в храносмилателната система. Приема се много добре и поради факта, че няма остатъчен привкус на риба и не води до получаване на рефлукс. Омега-3 маслото от крил на TENS се усвоява много по-лесно от организма и много по-лесно взаимодейства с клетъчните мембрани. Антарктическият крил е на ниско ниво в хранителната верига, има сравнително кратък жизнен цикъл и живее в чистите и незамърсени води на Антарктическия океан. Това прави омега-3 маслото от крил на TENS изключително чист продукт, не засегнат от замърсяването на околната среда.